миналата седмица ние се върнахме от Солун и аз още тогава казах, аз не мога да обвиня по някакъв начин нашите превозвачи, разбирам фрустрацията им и тяхното решение, но така или иначе, ако се замислят подобен тип блокади, това означава, че това може да има и отговор от другата страна и да влезем в спирала на нежелани действия отново за пореден път. Тяхното решение да отменят блокадата е ясна индикация за европейски тип поведение и за даване на възможност и ход на разговори, които могат да доведат до трайно решаване на тези феномени. В Гърция ние, разбира се, получихме уверението на нашите колеги, че контактният център в Промахон ще бъде използван по-ефективно и по-често за евентуална превенция на подобен тип блокади и феномени. А от друга страна, естествено, получихме и обещанието за пряката ангажираност на министрите. Що се отнася до декларацията, разбира се, каквато декларация подготвена вече от превозвачите и туроператорите, както разбрахме днес, няма да има проблем, естествено, тя да бъде сведена до знанието на гръцкия посланник. А как ще коментирате промените в изборния кодекс, текста специално, който беше приет за българите в чужби на гласуването, секциите, които могат да бъдат само в дипломатическите консулства? Вижте, външно министерство винаги е изпълнявало волята на законодателния орган и ние ще продължаваме да го правим. Доказвали сме във времето, че каквито и решения да бъдат взети в тази посока, ние се справяме и успяваме да се организираме адекватно, така че да осъществим волята на законодателя в случая. Няма какво да коментирам повече. Разбира се, зависи от народното представителство да реши точно как ще се развие въпроса от тук нататък. Знаете, че и премиера ще има среща утре с тях, да видим какви ще бъдат развития. А каква е вашата готовност? Склонни ли сте да отворите повече секции в посолствата и ще бъде ли нарушено правото на нашите съграждани в чужбина да упражнят гласа си? Вижте, ние сме, пак ще кажа, винаги сме правили това, което е необходимо, за да улесним и облегчим процеса на гласуване в чужбина. Естествено, искани се да вярваме, че колкото се може повече български граждани, които живеят извън границите на страната, ще могат да упражняват своето право на глас. Не напразно и електронното гласуване е един от тези елементи, които дават шанс за подобен тип упражняване на гражданско право, без да се налага много движение или отваряне специално на секции в чужбина. До въвеждане обаче на електронното гласуване трябва да се реши точно как се действа, но моята надежда е, че електронното гласуване ще стане факт колкото се може по-скоро. Това България гледа на сключеното споразумение между Европейския съюз и Турция на Европейския съвет от 17 и 18 март тази година като стъпка в правилната посока. И именно понеже разглеждаме споразумението в неговата всеобхватност, а не просто като обикновен транш на пари от една в друга посока, оценяваме значението и ще следим изпълнението на поети ангажимент от нашите партньори от турска страна да не допуска възникването на алтернативни мигрантски маршрути на Балканите. Нашите приятели от Вишеградската четворка предложиха някои решения, които не проистичат от разбирането за Европейския съюз като колективно тяло. Други наши приятели от Балканите пък абсолютизират значението на издигнатите стени като контрамярка срещу мигрантските потоци. If you all see the great question, now we discuss the migration question, the terror question, the globalization of the economy, the climate change question, and. Tell me which of these issues can be solved by the nations, European nation state anymore alone. None of them. None of them. And this has to be clarified to our citizens. We have to see to deal with that properly, that such a thing as it happened last year should not be possible anymore, that migration happens in total disorder. And it's nearly destroying the cooperation between European countries. And we have seen now with this EU-Turkey agenda, that it shows if we work together as European Union, we can bring down the numbers, not by fences, by agreement. Bring down the numbers, can bring down the human traffickers, destroy the business model. We can do that only at the border of the other country. If these people, with the help of the business human traffickers already on sea, then we can only save lives. Then it's too late.
And I think if you as a border country of the European Union have more problems as we had in the past, as Germany, we have to see also as Germans that it's our common, not only responsibility, to interest to cooperate also in the question of border control. For Germans was